Здравейте, уважаеми зрители! В края на 2018 година у нас пристигнаха първите автомобили Peugeot 508. Тогава направихме един общ тест с други колеги журналисти до Солун, Гърция и обратно. Но тогава не можах да карам автомобилът, задвижван от големия дволитров дизел с мощност 180 конски сили, познат от предишното поколение на 508. Имам на разположение за няколко дни този сребрист красавец във версия GT. Както вече казах, задвижван от 2-литров Comarel дизел с мощност 180 конски сили, 8-степен автоматична трансмисия предава задвижването към колелата на предния мост. От един скучен седан, 508 се превърна в едно 4-врато купе без рамки на стъклата, с отварящ се заден капак тип лифтбек, отварящ се заедно с задното стъкло. Тестовият автомобил е в оборудване GT Line. Едно от най-красивите, лично за мен, което има много интересна решетка пред радиатора с никелирани елементи, силно уребрен преден капак и, интересно забележете, и уребрен таван. Светодиодни фарове, в които има вградени и светлини за мъгла, и за движение в завои, които сами преминават от къси на дълги светлини и обратно. Изключително интересни дневни светлини, стигащи чак до долната част на предната броня, които изпълняват ролята и на мигачи, когато трябва. Собсветлините също са светодиодни. Джантите са 18-цолови, двуцветни, с диамантен ефект. Сядайки салона на новия 508, категорично попадам в среда, която не е присъща за марката. Или поне до сега не беше присъща. Много прави линии, ново табло, хоризонтално ориентирано, с 4 аератора в едно ниво. Разбира се, iCockpit, красив екран, изпълняващ ролята на табло с уреди, който се намира над скосение отгоре отдолу волан. Седалките имат системи за отопление, за масаж, ясно заедени странични опори, комбинация между алкантара и кожа, механични настройки с електрическо регулиране само на ломбалната опора. Решение в сиво-черно таван и интериор придава доста спортен вид на четиринатото купе, а оборудването е наистина изключително богато. Голям екран за мултимедията и за борд компютъра с клавиши, от който може да бъде управлявано почти всичко автомобила. Запалването става с старт бутон. Има превключвател за избиране на режими на работа спорт, нормал, комфорт и еко. Джойстикът за 8-степенния автомат е познат вече от моделите 3008 и 5008. Има тук долу място за безконтактно зареждане на смартфон. Има, разбира се, и USB извод за тези, които са от по-старите телефони, но трябва да бъдат заредени. Удобно място с 12 волтов извод.
в което може да бъде поставен мобилен телефон или някакви древни предмети. Тук има място за две чаши или две бутилки безалкохолно, подобно на една друга марка, и тук вече се е появил удобен подлакътник, разделен на две, в който могат да бъдат поставени много вещи. Според завода производител, това голямо купе трябва да се ускорява от 0 до 100 за 8,3 секунди, да достига 235 км в час и да има среден разход 4,7 на 100 км.